След взривовете в оръжейните складове край Карнобат, какви са версиите за инцидента и има ли вредни вещества във въздуха? Какви наказания може да получат двете момчета, задържани за убийството на възрастен мъж в Благоевградско? Всяко посягане или допир до тях, те го считат за физическа саморазправа с тях и когато искаш да му направиш забележка, скачат всички. Огромно задръстване на столичното околовръстно шосе в района на Люлин. Каква е причината? Предаваме на живо. Ескалация на напрежението между Косово и Сърбия. Какво предизвика недоволството на косовските сърби? Ако посмеят да преследват сърби, малтретират сърби, убиват сърби, Сърбия ще спечели. Започват новините на Нова. Довери се на опита. На 1 август започват обедните новини на Нова. Здравейте! Държавата е атакувана, не става дума за обикновен пожар. Това заяви в ефира на Здравей България собственикът на оръжейните складове край Карнобат, бизнесменът Емилиан Гебрев. Вчера сутринта в складовете избухна пожар, последван от взривове. Дали районът е все още отцепен, сега ще разберем от Цеца Алексова. Здравей! Здравейте, второ денонощие. Тук на място продължават да дежурят полицейски екипи и екипи на пожарната на около 2 км от оръжейните складове, които вчера сутринта се запалиха и последваха взривове. Падналия дъжд през изминалото денонощие подпомогна работата на пожарникарите и се смята, че към момента пожарът е напълно потушен. Няма данни за обгазяване или за замърсяване на въздуха в района. И днес временното КПП на полиция пожарна спира достъпа на хора в обсега на оръжейните складове, в които вчера сутринта избухна пожар, последван от няколко взрива. Снощи около 19 часа теренът е бил облетян за втори път с дрон. Операцията се ръководи от областна дирекция на МВР. На место е имало полиция пожарна, ДАНС. Това е дейност, която ще извършат компетентните органи по разследване на причините. Очаква се най-рано 72 часа след инцидента на територията на складовете да влязат първо сапьори, а след това и разследващите. В Здравей България собственикът на опожареният склад, бизнесменът Емилиан Гебрев, изрази съмнение, че става въпрос за инцидент. От тук нататък започват тежка работа по почистване и унищожаване на незривилите се боеприпаси и дай Боже да започне някакво разследване, което да не бъде както предишния случай. Държавата е тази, която е атакувана. Но със съжаление не съм Ванга, за да мога да кажа точно какво се е случило. Според Гебрев, охранителите, които били дежурни през нощта, видели на камерите, че има нарушаване на територията на оръжейните складове. Излезли на обход и видели пожар, последван от взривове. Записите от охранителните камери ще ли да дадат яснота какво се е случило в неделя при зори? Записите къде стоят? Те са вътре в двора на обекта, който в момента е... Никой не се допуска там да отиди. От общината ще разговарят с РИОСВ Бургас да направят замерване на показателите за качество на въздуха в района на пожара, който е отдалечен на километри от населени места. Според указанията, разследващите могат да влязат на територията на оръжейните складове 72 часа след инцидента, за да могат да започнат разследване на терен. Информация на Цеца Алексова. Благодаря. След жестокото убийство на възрастен мъж, село Микрово иска максимално строги наказания за извършителите. Въпреки крехката си възраст, задържаните за подозрение имат богато криминално минало, но до момента те не са попадали под ударите на закона. Антон Чавдаров ще ни разкаже повече. Добър ден! За шокираща и продължила много дълго безнаказаност, разказват в Микрево два дни след жестокото убийство на 82-годишният мъж. Извършителите, момчета на 13 и 18 години, отдавна били известни с престъпленията си. Те просели, крадяли, посягали физически и за това знаели всички в Микрево. Повече вижте в репортажа.
Хората в селото разказват, че жертвата и задържаните за тежкото престъпление са се познавали отдавна. Двамата младежи редовно идвали при 82-годишният браснар. Той им помагал с каквото може, защото ги съжалявал и не искал да стоят гладни, споделят още местните. Той даже ми дава пари. Заедно са се хранили. Давал им храна, заедно са се хранили. И са го убили, понеже токия начин. Когато дойдех в събота, просто не можах да го познае. За да убиеш така човек, то трябва да си нещо голям съдист. Все още се изяснява кой е нанесъл фаталните удари в главата на 82-годишният мъж. Възможно е това да е и 13-годишното момче, за което в селото разказват, че е изключително агресивно. Имал 10 братя и сестри, а родителите не упражнявали контрол върху децата, твърдят хората. Доста пъти го и задържат. Сигурно има 20-30 посещения на такива домове, където има за такива престъпления направени. Те постоянно влизат в къщите. И супер нагли. Ако го хванеш и поискаш от него, не, защо е тука, той ти казва, ами аз имам право, гладен съм, жаден съм, намира един куп оправдания. А хората в селото живеят в страх. Всяко посягане или допер до тях, те го считат за физическа саморазправа с тех. И когато искаш да му направиш забележка, скачат всички. От тук нататък просто народа вече не проявява търпимост. И ако се стигне до по-голема ескалация, благодарение на тези 5-6 фамилии от махалата. В Микрево работи един младши полицейски инспектор. Има и един патрулен автомобил от управлението в Кресна. А в Микрево в събота излизат на мирно шествие, хората настояват за строги наказания за извършителите и повече мерки за безопасност на местното население. Антон Чавдаров, благодаря ти. 10 катастрофи станаха на магистрала Тракия в посока Бургас тази сутрин. 7 от тях са в района на Пловдив. Има ли затруднения в движението? Ще ни каже сега Благой Бекриев. Здравей, Благо! Здравейте! Истински кошмар за всички тръгнали по автомагистрала Тракия на почивка към морето в първия ден на август. 13 катастрофи са станали от сутринта до момента. 3 са близо до Бургас, 10 в района на Пловдив. Най-тежката от тях стана тук на 130-я километр на автомагистрала Тракия. Лек автомобил с софийска регистрация настига миниван, блъска го отзад. Миниванът е спрял заради катастрофите станали по-напред. Вследствие на удара, автомобила с софийска регистрация се обръща по таван. Той е управляван от жена, в колата са пътували и двама мъже. Тримата са откарани с линейки в Пловдивска болница. За съжаление, в лечебното заведение единият от пострадалите е починал вследствие на нараняванията си. Останалите катастрофи са леки, само с материални щети. Няма пострадали. Чуйте какво разказаха участниците в тях. В задръстването автомобилите не спазват дистанция и пак се блъснаха тези двата автомобила, които са. Но тук напред, както виждате, има други автомобили някакви под моста. И така, движението е много интензивно и трябва да се внимава много. Колко катастрофи от сутринта станаха? Ами аз лично съм видял 3 катастрофи. В момента има 10 километрова тапа, която се образувала в платното посока към Бургас. Но искам да ви покажа, че от другата страна, а в платното посока София, също вече има колона, която е над 5 километра. Виждате, в тапата има тирове, леки автомобили и автобуси. Тази тапа се дължи на ремонт, който се извършва на 130 километър. Там се асфалтира част от пътното платно. Информация на Благой Бекриев. Благодаря ти. Огромно задръсване на столичното околовръстно шосе в района на Люлин. Опашките тази сутрин достигнаха близо 10 км. Ситуацията се влоши и от няколко верижни катастрофи. Каква е причината? Сега ще ни каже Лилия Мустакова. Здравей, Лили! Здравейте! Както виждате и зад мен към този час, трафикът продължава да е затруднен тук на мястото на околовръстен път, но това, което можем да кажем е, че вече със сигурност колоната е значително по-късо, отколкото беше тази сутрин. Причината за това задръстване стана ремонт на моста, който се намира само на няколко стотин метра от нас, където е затворено за, по информация на АПИ, смяна на части от моста. Причината да няма работници в този момент, от АПИ заявиха, че в момента материала там затяга. Когато това бъде готово, ремонтът ще продължи и се надяваме възможно най-скоро той да бъде отворен.
Тази сутрин се стигна и до верижна катастрофа, само на няколко метра от мястото, където се намираме ние. От СДВР заявиха, че тя е била лека и се е разминала само с материални щети. Но задръстването продължава и в този момент, така че ако шофирате и минавате от тук, карайте внимателно или намерете алтернативни маршрути. Лилия Мустакова, благодаря ти. Очаква се до края на деня президентът Румен Радев да издаде указ за разпускане на 47-то народно събрание. Конституцията не предвижда срок, в който държавния глава трябва да разпусне парламента, но на практика в момента народното събрание не работи, а съгласие за законодателни промени няма. Затова очакването е процедурата да не се бави. Президентът трябва да насрочи дата за нови избори и да назначи служебен кабинет, който да управлява. По закон, гласуването за нов парламент трябва да е най-късно до 2 месеца след разпускането на Народното събрание. А в очакване на указа на президента Радев за разпускането на Народното събрание от ГЕРБ напомниха 8-те приоритета, по които партията е готова да преговаря след вота през октомври. Това стана по време на среща на Бойко Борисов с председателя на Американски еврейски комитет Дейвид Харис. Ние в България сме на много конфликтна зона от едната страна Косово. Нека да се изкажеш и го кажеш цяло. От едната страна Косово и Сърбия сега, от другата Русия и Украина, отношенията Турция и Гърция. Затова е изключително важно и вчера да имаме политическа стабилност и затова вчера дадох приоритети, кои са нашите партньори. Някои се разпознаха, други не. Това не е важно. Отчет за работата на Вътрешното министерство за последните 7 месеца. В този момент МВР шефът в оставка Бойко Рашков обобщава свършеното до момента. Иляна Шишкова следи срещата. Здравей! Добър ден от Главна дирекция на Национална полиция, където и в този момент тече отчетът на МВР, ръководена от министъра в оставка Бойко Рашков. Това, което казаха от полицията, е, че за последните 7 месеца, когато този екип е начело на силовото ведомство, има по-малко престъпление и по-голяма разкриваемост. За пример, те посочиха, че, например, грабежите са същият брой като миналата година. Случаите на домашно насилие, може да се увеличили, но пък за сметка на това няма констатиран смъртен случай. Повече се пътните транспортни произшествия, по-тежките, но с по-малко загинали. Това, което обаче касае всеки нас като граждане за корупцията, нека да видим какво отчетоха. За първите 6 месеца на 2022 година са проведени общо 114 специализирани полицейски операции, от които 13 са с чужди партньорски служби. Пресечена е дейността на 42 организирани престъпни групи. Ново образуване са 224 досъдебни производства и 40 досъдебни производства, водени от следовател. Повдигнати са обвинения на 178 лица. След края на отчета надявам се да получим отговори на актуални въпроси от министъра в оставка Бойко Рашков. Иляна Шишкова за отчета на Вътрешното министерство. Благодаря ти. Расте броят на хоспитализираните с COVID-19 у нас, показва данните на един информационен портал. В болници са 977 души, а в интензивни отделения са настанени 56-ма. 497 са новите случаи за последното денонощие. Направените тестове са 1903. 25% са положителните проби, което означава, че всеки четвърти е заразен. А от днес по-строги COVID-мерки. Във Варна заради ръста на заразените носенето на маски става задължително в градския транспорт, магазините и кината. Предвидени са изключения. Маските няма да бъдат задължителни в ресторанти, барове, дискотеки, както и в фитнес-залите. Новите мерки остават в сила до края на месеца. Край на хартиените направления за хоспитализация. От днес приемът в болница става само по електронен път. Идеята е целият процес от постъпването на пациента в болничното заведение през диагностиката, лечението и издаването на епикризата да става изцяло онлайн. Заработи ли системата без проблем? Въпрос сега към Анна Ангелова. Добър ден!
Здравейте, тази дигитална услуга премина без фалстарт или поне на този етап няма подадени сигнали нито към лекарските организации, нито към големите болнични заведения или информационно обслужване за сериозни проблеми с системата. Ако до вчера над 200 болници в цялата страна вече приемаха пациенти с електронни направления, то от днес ще е задължително всички пациенти да бъдат приемани по този начин. И вместо да чакат средно по 15 минути за прием в болница, това ще отнема само секунди. Равносметката до момента, откакто е тестовият преходен период, е, че до 28 юли са издадени 44 000 направления за хоспитализация, а заедно с това и 19 милиона за преглед, както и 8 милиона електронни рецепти. На фона на множеството проблеми с електронните направления за преглед в началото на юни, днес сигнали все още не са постъпвали, но специалистите обръщат внимание, че направление за хоспитализация не може да се издаде без посещение при личния лекар. В последно време чувам сега, както се говори за направленията за хоспитализация, че видите ли няма нужда пациентите вече да идват в кабинета, те ще ги получават направо. Това подвежда хората и създава проблеми. Направленията се издават не дистанционно, а след като пациента е дошъл в кабинета, прегледал се и се установила необходимостта от неговата хоспитализация. Доктор Гергана Николова сподели за техническо неудобство при напредващата дигитализация на здравеопазването. След като имаме електронни направления, имаме електронен амбулаторен лист, не мога да разбера поради каква причина системата продължава да изисква да принтираме листове, които да трупаме с тонове в кабинетите си. В болниците, където посрещат пациентите за прием в отделение, също имали някои съмнения как ще стартира процесът с електронните направления от днес. Притесненията бяха до там, че програмата, с която работим, се познава добре. И изведнъж се появяват нови бутони, с които персонала нямаше достатъчно възможност и време да бъде обучен. Може би трябваше от 1 септември да стартират нещата, защото сега основно отпускарски сезон. Техниката, има устаряла техника, има компютри, които не приемат новите подписи. В общинската болница в Димитровград вече са приели първите си пациенти за деня без проблем. От сутринта сме нямали никакъв проблем. Вече 5 пациенти са приети в болницата. Нещата вървят добре. От болницата са категорични. Електронните направления ще спестят време и на пациентите, и на специалистите. За да се избегнат проблеми с новата система, от информационно обслужване екипи са на разположение в големите болници 24 часа в денонощието, а се очаква в бъдеще да бъде въведено и приложение, което да улеснява достъпа и на пациентите до електронното им досие. Информация на Анна Ангелова, благодаря ти. Ескалация на напрежението между Косово и Сърбия. Поводът – новите правила, които щяха да принудят косовите сърби да заменят личните си документи, издадени от сръбските власти, с такива, издадени от властите в Косово. И още, хората трябваше да заменят регистрационните табели на автомобилите, издадени от сръбските власти, с табели, издадени от косовските власти. Правилата трябваше да влязат в сила в полунощ, но бяха отложени след консултации с Съединените щати и Европейския съюз. Стотици косовски сърби издигнаха барикади и блокираха пътища, по които се стига до границата с Сърбия, за да изразят недоволството си от намеренията на правителството в Прищина. Президентът на Сърбия Александър Вучич призова всички да се опитат да запазят мира, цитирам, на почти всяка цена. Има все по-малка готовност да чуят молбите ни и моята молба днес към всички е да се опитаме да запазим мира на почти всяка цена. Още веднъж се опитвам да помоля всички, албанците да се опомнят, сърбите да не се поддават на провокации и да не правят нищо, което може да доведе до някакъв конфликт. Всичко, което мога да кажа е, че ще искаме мир и ще търсим мир. Но веднага трябва да ви кажа, няма да има капитулация и Сърбия ще победи. Ако посмеят да преследват сърби, малтретират сърби, убиват сърби, Сърбия ще спечели. Това е всичко, което имам да кажа.
Срути се част от огромен силос за зърно на пристанището в Бейрут. През 2020 година той пострада при експлозия, при която загинаха над 200 души. Повече от 6000 бяха ранени. До сегашното срутване се стигна след пожар, който продължи седмици наред в северния сектор на силоза заради ферментиращо зърно. Пожарникарите и ливански войници не успяха да изгасят огъня, който продължи да тлее и да разпространява неприятна миризма чак до близките градове. Такива са новините до този час. Следва спорт с Александър Костадинов. Приятен ден! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.